ще играем на една игра с 1% предизвикателство. Тук са 16 лищчета и на всеки един по 8. 8 по 2, 16. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Аз те ги да видим. Покажи десетата си снимка от галерията. Айде вземай си телефончето. Ето го е там. Ма ти трябва да го покажеш. Не, аз ти го чета на тебе и ти трябва да го направиш, защото аз те победих. Добре, айде как решите. Наде, ти си. Саша, твой ред да... Ма ги покажи на камерата. Ама на третата не да излъжеш. Чакай, забравя. Ама аз трябва да я покажа. Ма, чакай. Ето това ми е 10-та. Най-яката. Много е вкусно това десерче. Айде сега. Корабийка. Това лище отпада. Сега ти теглиш и аз трябва да изпълня истината процента или предизвикателство. Момент. Давай. Това да се отпадна. Слагай тия, дето отпадат от тебе. И отзад ти има още нещо. Истина ли, че можеш да скочиш от 100 метра? Не. Слагай го на теб. Сега, немата те... сега сте. Джано, колко процента обичаш син мен? Колко процента му обичаш? Ами, не знам. Като братовчета. 100. Ти теглиш. Колко процента можеш да плуваш? 100. С това какво се падне. Истина ли е, че е вярно? Истина. Вярно ли е, че обичаш да пееш? Истина ли е това? Да. Давай, ти теглиш. Вярно ли? Истина, вярно ли, че обичаш да танцуваш? Много. Кой е писал? Покажи една от... Я прочети, че аз не мога да разбера. Покажи на плюшените играчки. Не. Аз трябва. Ама нали ти четеш за мен? Ма ти четеш за нея. Това е моята любима плюшена играчка. Тя е моя. Махай. Роклята ти. Лището махай го. Ти четеш. Давай. Ничо. Диано. Паузирай за малко, че ми се хвърли. Пускай. Ами... Да. Давай, че ти... Истина ли, че мразиш игри? Не. Истина ли е, че си на 9 години? Не. Теглиш. Обаче ще проверим да си после. Преди да ви кажа този. Да праскаш бързо. Колко процента си умна? 70, там някъде. Ти теглиш. Процента. Колко процента обичаш да риташ? Над милиони. Ето да си личат гъщетата ми, сърце, душа за България. Това кой го е писал? Да носи за татуировката. Няма протече ти си.
Истина ли е, че те е страх от змии? Как ще ме страх, аз съм прибил на 10 змии в себе. Ти ми го каза да виж. Не. Каза ми го. Опа. Що го сказа, бе? Ма тя те... Симеон трябва да чете... Предизвикателство да се смееш високо. Ама Симеон трябваше да го прочете. Ти прочете за змиите. Няма Нищо. значение. Сега ще изтегла тези две. Аде. Чакай. Покажи татуировката си. Ето, това където го рисува днеска. Не, на Надето, да. че аз си го чета. Добре, айде. Айде сега чета аз последното. хубаво. Истина ли е, че си луда? Да. Ей, приятели, това беше от нас, Очаквайте втора част. която ще се състои от още един човек, но само, че тя ще... Снима. Да. Ще има други въпроси и други предизвикателства. И ще е много Или може да е друга игра, ще видим. Не. И ако ви е харесал този клип и сте напуснали предизвикателство с нас, я вижте ми аз. Лове! Това е Ако от моето ви- лобе. Ако ви е харесал нашия клип, може да дадете палец нагоре Да се абонирате за канала му. или да напишете коментар. Какъв коментар? И как се изберете. Довиждане. Да задавате въпроси може в коментара. Да. Ние ще Довиждане, хора. Ще ви отговаряме на клипче. Това ще бъде отделен клип. Добре. С въпроси. Виждане. Чао!